20 журналисти и фоторепортери от национални и регионални български медии решаваха казуси и на практика оцеляваха в кризисни ситуации и придобиха умения как да си вършат репортерската работа в условията на военни конфликти, в сътрудничество с военнослужащи, но и да останат живи. Обучителният курс на Националния военен университет Васил Левски за журналисти е провокиран от войната в Украина, посочи началникът на университета бригаден генерал Иван Маламов. И си казах, че е хубаво да ви покажем нашата гледна точка на военнослужащите, които са несъмнено част от един такъв въоръжен конфликт, и ние искаме да ви покажем как през нашите очи да можете да се справите в кризисна ситуация. Един различен подход към това как да си вършите работа. 12 журналисти са загинали в Украина от началото на войната, други 10 репортери са били ранени по време на сражения, съобщи украинският генерален прокурор Ирина Бенедиктова във Фейсбук страницата си в средата на април. При отразяване на военни конфликти е необходимо репортерите да имат базови умения, коментира подполковник Стефан Маринов, началник на Центъра за професионално и продължаващо обучение в Националния военен университет. Журналистите изпадат в изключително трудни ситуации по време на отразяване на събития в зона на кризи и конфликти. И като че ли е необходима специализирана подготовка за това как да предпазят себе си, какви средства за индивидуална защита трябва да имат, да използват и какво трябва да бъде тяхното поведение. След теоретична подготовка по международно хуманитарно право, гражданско военно сътрудничество, кризисни ситуации, последваха обучения на полигоните във военния университет с военнослужащи, участвали в задгранични военни мисии, които споделиха опита си как да оцелеем, като си добием вода, да я пречистим, да си запалим огън, да си направим укритие, да се маскираме. Излишният героизъм на репортерите по време на война е живото застрашаващ, предупреди старшина Николай Илиев от професионалния сержантски колеж, водещ на едно от практичните занятия. Ако бъдете пратени на мисия или да изпълнявате някаква задача, към вас ще има прикрепени военнослужащи и в идеята си да хукнете и да уловите най-горещата новина, рискувате същите тези двама войници да хукнат след вас и да ги изложите на обстрел и да направите една велика глупост. Тук трябва да проявявате здрав разум и, разбира се, търпение. Здравият разум и търпението се оказаха най-повратната точка при симулацията, в която репортерите станаха военнопленници. Журналистическият хъс и задаването на провокативни въпроси, които са част от работата ни в цивилния живот, в условията на плен са несъвместими. Самото усещане за поставянето на белезниците, стоянето с белезници е нещо много психологическо и много влияе, когато на човек са му вързани ръцете, на мен като ми ги вържат, аз не мога да говоря. Какво трябва да ви бъде поведението по време на разпит? Не трябва да демонстрирате сила и да се съпротивлявате. Щом ви задържат, значи не искат да ви убият. Не провокирайте, не предизвиквайте агресията през цялото време на вашето задържане. Говорете спокойно, тихо, така че да ви чуват. Никакви емоции. Емоциите са забранени в такива ситуации. Не търсете отговори на някакви въпроси, които ви тормозят. По-скоро събирайте информация за вас и се концентрирайте да бъдете отпуснати. Такива бяха напътствията на главен инструктор старшина Йонко Христов от професионалния сержантски колеж, участник в няколко военни мисии зад граница. И последваха белезниците, качулката върху главата, мъжете в клетка, жените влачени към мястото за разпит, мирисът на бензин, стържещият звук на моторната резачка, недостигът на въздух, участеният пулс. Разузнавач ли сте или журналист? Къде са ми документите? Аз съм обикновен журналист. Само по тона на глас се разбирам, че ме лъжете. Запаля. Не. Запаля. Моля ви, нека да обясня. Аз съм просто на работа тук. Как така на работа? Тук и снимате нашите войски. Не, не съм снимала. Не. Пак лъже, пали резачката. Мали, ще лежем. Със сигурност сте направите каквото сте решили, но... Той си нега, може да помогите! Да се... Колко пари ще радят за тебе? А никой няма пука за мен. Тогава как може да си ми полезна или да те фърлям през тераста? Изобщо не съм ви полезна. През тераста тогава, що няма да ми полезна? Да. Журналистка няма да ми полезна! Каква журналистка, бе, ако репортаж на мен няма ли да направиш? Личните предпазни средства са част от задължителната екипировка при работа в кризисни ситуации и зони на военни конфликти. И докато репортерите около и над 50 годишна възраст знаят от училище какво е противогаз, как да го поставят и ползват, то за младите колеги това средство за индивидуална защита при химическа атака се оказа непознато. А защо е важно, обяснява подполковник Николай Падарев от Военния университет. Ядрени химически и биологически опасности и като едно от защитните
индивидуални средства, които всеки военнослужащ, всеки, който отива в критична ситуация, е добре да разполага с него, ако се наложи да го използва. При махането му има опасност да загинете. Защитната каска и тактическите очила заедно с бронежилетката допълват екипировката при работа в зони на конфликт, продължават с обучението ни офицерите от Военния университет. Следващите няколко минути ще ви запозная с импровизираните взривни устройства, какво представляват, начин за устройването им и действие при съмнение за импровизирано взривно устройство. При разрив се вдига висока температура, при което се разтопява пясъка и се получава дори и шлака, кое е последен взрива, която хвърчи във въздуха и ако нямате такива предпазни средства, можете да бъдете сериозно наранени. Всичкото оборудване, което ви го дарим днеска, ще участвате с него в занятието. Моля ви, не дейте да го смукате по никакъв повод. Вие сте на учебно място за мисии, цели и задачи на конвоите. Ще разгледаме различни тактически действия от страна на военнослужащите и изисквания, които ние спазваме, когато изпълняваме такива операции. Това, което е хубаво да запомните, по-скоро не как да стреляте, а как да направите така, че да не се стига до там. Трябваше да минем през това, защото предстоеше репортерите да придружат военен конвой, който доставя хуманитарна помощ до пострадало население, а по пътят конвоят е подложен на засада, обстрел, химическа и ракетна атака. Взвода ще раздават хуманитарната помощ на местното население. Вие ще отразявате това как става. Как ще го отразявате, вие се знаете, аз не знам. Вие си вършите вашата работа, ние си вършим нашата работа. Тук идва следващия инцидент. Ракетна атака. И за това трябва по най-бързия начин да се изнесем. Какво сме събрали всички, качваме си по машините и започвам марша обратно от село Булдак, отново по същия маршрут, до база Феникс. И конвоят потегли два военни зила, в единия военни журналисти, в другия хуманитарната помощ, два джипа със смесен състав и две МТЛБ-та. На къде се изнасяме? Внимателно следите атаката, е оттам, прикривайте се в казата. Да. Прикриваме се в дясно. Внимателно скачайте. Какво им раздавате? Какво носите? По дела. Само дела. Храна и вода. За колко души е предназначена? За 20. Предвижда ли се да се върнете отново пак и с нещо друго? Да, с още провизи. Попаднахме на засада. Жертви и ранени имаше ли? За наше щастие нямаше. Как живеете в момента? Много зле. Защо? Нямаме никакви нито храна, нито вода, нямаме абсолютно нищо. Въоръжени отряди нападат ли? 2-3 дена атаки има, денонощни, някой път. Имате ли загинали роднини, родители? Да. Ами всичките, цялото ни семейство, на нас, на нашите приятели, на всички. А от тук нататък какво предстои? Какво мислите да правите? Ще емигрирате? Да, няма как да останем тук при положение, че постоянно ни застрашават живота. И на кой ще разчитате, за да може да се измъкнете от тази зона? Правителство и войските на ОНЕ. Какво се случва с него? Припадане сме, яли, жадни сме. От колко време сте така, без храна и вода? Над месец вече. От всякаква помощ всичко ще ни свърши работа, от всичко имаме нужда. Много сме благодарни, много са тежки условията и справяме се както можем. Това е първата помощ до сега. Прикрит се! За журналистическа работа имаше не повече от 3 минути, защото последва нова атака, при която имаше ранени журналисти и помежду си трябваше да се окажем първа медицинска помощ. Добре ли си? Да. Добре съм. Боли ли? Боли. Боли, обаче ви вярвам. Стой, не мърдай! Три машините по местата си! Отбой! В момента съм много добре. И по време на атаката също бях много добре. Благодаря ви, че ви помогнахте. Бойният дух никога не ослабва. Репортерите и кореспондентите на Българското национално радио носят в себе си бойният дух. Винаги готови. Готови за победа. И нищо не може да ги спре, за да предадат звуковия файл на време. И винаги се помага. Задачата беше по-различна и за курсантите, които охраняваха конвоя, коментира старшина Васил Ангелов, курсант 5-ти курс, в специализация мотопехотни и танкови войски. Когато имаме конвои с цивилни лица, те не са толкова добре запознати с ситуациите, които могат да изпаднат и не могат да реагират толкова адекватно, както могат военнослужащите. Според мен журналистите не допускаха грешки поради това, че имаха инструктори с тях и те им казаха какви трябва да са точните действия в този момент. Няма да имаме проблем за съвместната си работа. От какво още се нуждаят журналистите, за да си свършат по-добре работата в кризисни ситуации, старшина Йонко Христов. Тренировки. Тоест курсът трябва да бъде по-удължен. Да, за да може да ви покажем целият спектър от знания и умения, които ние имаме и това да се приобщи към вашата дейност. Познавайки нашата работа, ще може да отразявате обективно. Тук не се пречахме.
Абсолютно не. Много дисциплинирани бяхте. Супер. Първият курс по военно обучение за репортери за действия при кризи и конфликти ще бъде мултиплициран и предложен на университетите, обучаващи журналисти, посочи началникът на Националния военен университет, бригаден генерал Иван Маламов. Той е категоричен, че военнослужащи и журналисти могат да работят заедно при кризисни ситуации. Всеки търси истината, обективната истина, и когато е в симбиоза, военнослужащи и журналисти, може би е по-добре за тези, които искат да разберат истината. И затова смятам, че работата заедно е много по-добре, отколкото да се приемат като натрапници или някои досадници. Не, напротив. Всички трябва да работим заедно. По темата работиха Ася Пенчева, Стоян Радев и Здравка Маслянкова.